Здравейте, драги слушатели! Днес Радио 125 и учениците от клуба по журналистика ще ви представят един вдъхновяващ учител по биология, който работи по нови молекули, които директно атакуват бактериите. Георги Милошев е само на 29 години. Учител е по биология в 125-то Боян Пенев и докторант в Софийския университет Свети Климент Охридски. Той е млад учен, спечелил наградата Докторант на годината за 2022 година. Има няколко научни публикации в областта на генетиката. По-миналата учебна година беше избран за учител на годината на 125-то СУ. През 2023 година беше удостоен с пластика СОВА и грамота за принос към столичното образование от регионално управление на образованието София-град. Господин Милошев, как решихте да се насочите към учителската професия? Всъщност аз още от малък исках да стана учител. Въпросът е, че всички останали ме спираха да избера професията на учителя. Завършил съм молекулярна биология, т.е. това не предразполагаше да стана учител. И когато реших да стана учител, нашите бяха твърде против да избера това нещо за своя професия. Но напукна всички, аз станах учител, тъй като това ми беше детската мечта и изобщо не съжалявам за избора си, тъй като смятам, че в училище намерих мястото си и се чувствам най-добре сред учениците. Много добре казано. Всички ваши ученици виждат желанието, с което поддържате стаята по биология. Смятате ли, че по някакъв начин, по който изглежда класната стая, помага да мотивира учениците да учат повече? Със сигурност визията на класната стая е фактор за предизвикването на интереса в учениците. Не е единствения фактор обаче, но пък със сигурност е ключов за постигането на такъв интерес в учениците. Вие самите сте в кабинета по биология, знаете с колко много неща разполагаме. Знаете как във всеки един от часовете имаме възможност да ви показвам различни неща. Помните кашончето с костите, което избирате, коста, която ви се пада. 5 царства, които са на стената. Това изключително улеснява работата при преподаването на седмокласници. Знаете с всичките макети, които имаме и разглеждането на органите отпред, отстрани, отгоре, отдолу. Аз смятам, че колкото повече сетива на един ученик се активизират, толкова повече вероятността да запаля интерес от него е по-голяма. Едно е да чуете за нещо, друго е да го видите, трето е да го пипнете, да го разгледате от всички страни, така че това е ключово. Абсолютно сме съгласни като ученички. 125-то СУ се причислява към групата на иновативните училища в България. Според вас, какво може да се промени в учебната програма на учениците с цел учебните часове да бъдат по-ползотворни? Трябва много от нещата, които учат учениците, особено в гимназиален етап, според мен са излишни и трябва да отпаднат от учебната програма, да се включат много повече дигитални ресурси, тъй като аз виждам, че постоянно телефоните са ви в ръката, т.е. образованието да влезе в телефоните, тъй като постоянно използвате телефоните, така че може в тази насока да се помисли, да отпаднат някои от нещата, които се учат, да отпаднат някои от нещата, които са в учебниците, и да се добавят повече дигитални ресурси, тъй като това безспорно предизвиква интереса на учениците. Аз лично се опитвам в някои от часовете си да ползвам такива ресурси и виждам как учениците доста по-реално възприемат нещата, за които говорим, особено като става въпрос за биология и като влезем вече в клетъчно равнище на молекулно ниво, нещата трудно се обясняват по учебник. Няма как да си представите реално процесите как се случват в клетката, без да го видите, да видите видео, да видите как се случва. Четейки учебника, почти нищо не се разбира. Така че това е, многото текст в учебниците е излишно. Да, вие сте част от екипа на Международната награда на Херцога на Единбург. Вие сте лидер към нея. Може да ни споделите за някои преживявания около нея, нещо, което ви е направило впечатление? Всъщност, относно Международната награда на Херцога на Единбург, мога да споделя страшно много неща. Първо, имам опит така с работата с ученици в тази програма. Някакси контакта, който имам с учениците, работейки по Международната награда на Херцога на Единбург, е доста по-близък от това, което можем да си кажем по време на час. Знаете, вие също сте участнички в наградата на Херцога на Единбург, как връзката между учител и ученик е доста по-скъсена, отколкото по време на часовете. Аз няколко пъти съм разказвал за нещата, които правят моите ученици в наградата. Най-много се радвам на нещата, които правят в направление доброволчество. Запознати сте с 3 направления в наградата. В доброволчество някои от учениците помагат на по-малки ученици, както вас, доколкото знам. Други ученици помагат на по-малките си брати или сестри да пишат домашни. Имаше един случай на едно момиче, което помагаше в дом за възрастни хора и ходеше да пазарува, да им чисти. Тоест за мен доброволчеството е наистина благородна кауза и трябва още в ученическите години учениците да свикнат да доброволстват, без да очакват нищо в замяна. Направление, умения, голяма част от тях избират да правят биологични неща, развиват теми по биология.
решават задачи по генетика. Има едно момиче, което активно се занимава с билколечение, т.е. тя проучва всички свойства и качества на билките за това как могат да ни помагат и да ни лекуват. Така че това са неща, които всеки път, като се сетя за наградата, ги свързвам. Също и връзката с останалите лидери, с останалите ментори. Тоест, това ми дава една глобална мрежа от контакти, които контакти мога да използвам винаги, когато ми се наложи в работата си. Господин Милошев, знаем, че наскоро придобихте образователна и научна степен доктор. Въпросът ни е, глобалното затопляне може ли да ни вкара в сценарии като във филма "Последните оцелели", в който хората се заразяват със смъртоносни гъбични инфекции? Всъщност чак такъв сценарий, като този от филма и хората да се превърнат в зомбита, така изглежда нереален, но все пак вирусите, патогенните бактерии, гъбичните инфекции, те целят точно това, да предизвикат хаос в целия свят в начина ни на живот. Вие сами сте свидетели на нещо, което мина съвсем наскоро, това е пандемията от COVID, как един уж безобиден вирус преобърна целия свят и как в рамките на едно денонощие трябваше да се научим да правим неща, които никога до сега не сме правили. Така че най-малките организми, които не можем да видим с просто око, и по-скоро патогенните организми могат да предизвикат наистина най-големите поражения, които никой човек не може да си помисли да направи. Вирусите обичат да преминават видовата бариера, да преминават от един вид на друг и тяхната работа е да заразяват и да създават хаос. Според вас, защо все повече вируси се предават от животни на хора? Тъй като една от основните функции на вирусите в кавички е да мутират. Тоест, тяхната основна жизнена съдба е да стават различни, да имат промени в своята структура и това е една от основните причини да преминават видовата бариера. Да преминават видовата бариера означава да преминават от един вид на друг, да преминават от куче на човек, от разни насекоми на човек. Има изключително много примери за такива вируси. Бяса е типичен пример за такова нещо. Коронавируса, вие знаете, че една от теориите е, че идва от прилепи и така нататък и стига до човек. За ХИВ също има такива теории. Токсоплазмозата също е с преминаване на видовата бариера. Тоест това се дължи на факта, че вирусите много активно мутират. Почти ежесекундно се появява нещо ново в структурата на вируса. Има ли някакви начини и какви са те да се справим именно с това? Аз винаги казвам, че един от ключовете за справяне с каквито идеи инфекции, това е здравословният начин на живот, като тук по никакъв начин не визирам всичките неща, които се тръбят по медиите. Здравословен начин на живот означава просто да се храним пълноценно, да приемаме от всичко в нормални количества, да спим добре и да се грижим за нашето здравословно състояние, като спортуваме и то не активни спортисти, а просто да извършваме някакви движения и това е ключ към справянето с различни заболявания. Вие бяхте с Микаела Михайлова и Бистра Кирилова, членове на Клуба по журналистика. Подкаста може да чуете на интернет радиото или да го видите в сайта Коментатор.bg в рубриката "Гласът на ученика". От все сърце благодарим на господин Милошев.